Но да, аз избрах да не влизам в тази битка. Споря със себе си правилно ли беше това нещо, че се отказах и казах добре, както прецените вие. Аз съм човек, който трудно се отказва и влизам в битки много често. Много уморително това нещо. Колкото пъти съм се борила до край, толкова пъти клиентите ми накрая са казали: слава Богу, че те послушахме. И това ми дава така самоувереност да знам, че не са просто наивни на пука ще кажа, защото аз така ще кажа, защото наистина има някои неща, които са трудно да се обяснат, но знаеш как трябва да бъдат. Някакъв профил кутия, който да го смъкне надолу това нещо. Кой има толкова? Имаш един, два, три прозорца. Значи, в принцип трябва да слагаме климатици. Че може и тук някъде се остави някакви мляко, което като да дойде външно от тяло. За да не стърчи на фасада. Намираме се в ретро апартамента, който беше в задръжка малко, защото трябваше да оправим нещата документално с промените, които ще направим, разрешение от общината. И вече имаме проект, имаме разрешение и сме много близко до това да започнем, така че хайде! Нивото вътре и нивото на балкона е еднакво, т.е. няма нужда да се изкъртва тук. Но ще трябва да се изравни, защото има сериозни наклони. Това пада, нали? Да. И също Studio Hicks е с отоплението и с цялостната отоплителна мрежа тук. Интротец ще остане, обаче ние реално... Това е жилище, затова трябва да се обиде с дигна. Ние трябва да решиме дали в... защото гледай сега фронтара, ти разкажа разпределение по това. Ние всъщност тази цялната стена ще трябва да я махнем. Да. Тази стена я махаме и това става коридор. Тази врата също тук се затваря, се отваря е тук. И всъщност е тук ти идва тази стена, която ти е на дневната. И от тук влизаме в една стая и това ти става един е така теобразен коридор. Maybe I could see what was broken. Ooh, but it's a lonely call. Yeah, it's a lonely calling. Тази тръба се явява след това. Вратата за банята е там. Тази тръба на средата е тук и не е туалетът. И тук имаме нова стена. И от това там е друга баня и това е друга баня. Да, и всичките, примерно е тези неща, ние трябва да видим, това ще се кърти ли мозайката. И тук всъщност е едната спалня, която пак е жителна, защото това си южен дивертайен. Само да кажа на нашите приятели, понеже влизаме вече в този етап, в който къртенето започва и все пак, за да сме 100% сигурни с чертежите, които ще дадем на майсторите, трябваше да докараме Радо тук, за да види какво е положението и да се съобразим с някои насоки, които ще даде той от чисто строителна гледна точка. Имаме сложни ситуации с отоплението, с канализацията, айде кабелите, каналите също са някаква история, пък накрая голямата красота, дето от нас зависи, ще бъде до година.
Но ще справим и с това. Сега отиваме да покажа на Радо проекта, който е в компютъра ми и той е в колата, а не е тук. Много умно. Обаче, действаме. Натоварен ден. Няма да месим там, няма да сменим и вратата ще сменим. Е така работим ние на полеви условия. Полеви условия. Какво ще електрото ще го направим за 3 дни, 2 дни? Добре. Нещо, което искам да ви споделя, просто така, момента е точен. Случват се такива неща в проектирането, че всъщност нашата фантазия, нашия опит, нашето желание да направим нещо различно, красиво, ново, впечатляващо, артистично и така нататък, не винаги се среща с нуждите и желанията на клиента. В нашия случай клиентите са възрастни, възрастна двойка, които имат богат опит с жилищата, в които са живяли, с начина, по който функционира тези жилища, как те живеят в тези жилища. И те имаха много ясни условия и предпочитания как искат да бъде разпределено чисто функционално жилище. Ако аз трябваше да го направя както аз смятам, че ще бъде най-удобно и най-добре, никога нямаше да го направя по този начин. Обаче, в крайна сметка, това е нещо, което те ще използват. Аз избрах да не влизам в тази битка. Пак ще стане красиво. Накрая, знаете, гледаме декорацията, а не толкова ходовите линии и функционалността на интериора, когато говорим за снимките на дизайнера. Уважавам мнението им, уважавам опита, който те имат. Различно е, ако, примерно, срещу мен клиенти са млада двойка, които от една страна все още стиковат взаимоотношенията си, а пък какво остава за това, как ще изглежда жилището им. Но когато те са направили едно жилище, една вила, друго жилище, трето жилище, живяли са заедно толкова много години и толкова добре познават себе си и навиците си, тогава наистина е глупаво да не го уважиш това и да не го вземеш предвид. Всъщност то става въпрос за това, че общо приетите, как да кажа, общо утвърдените правила за удобство са едни, но частните понякога са различни и хората сме различни и така. В крайна сметка вярвам в доброто партньорство и ние като добри партньори в този проект ще направим така, че те да са щастливи на края и да живеят удобно в новото си жилище. А ти какъв сайт трябва да правиш? Добре. Трябва да направя три. Значи, много интересно за този за този обект в Търново, който е с арките, трябва да направим задание за смяна на дограмата. И понеже имаме много артистична концепция и имаме много така надежден партньор, трябва да пусна това задание сега. И след това отиваме до другия обект, в който работим, обаче малко компютърна работа. Там ще направим дървена дограма в тази голямата врата, която е с арката, на Търново на това с тухлите, с свода. И също така... Нашите ще бяха дрязани. Дрязани ще я сменим, да. Обаче наши по-после забелязахме и това, нали, направих аз реално на моята дизайн идея. Направих един кръг. Да, обаче долу на църквата, която е на Кора Фичето, горе на камбанарията от четирите страни, има кръг, който е вътре с едни такива, като... Да. Сещаш ли се? Да. И
просто това ще вземе, ще го направим нагоре при нас. Юпи! Нещо искаше да се дърза. Да, за има обикновение. Ага, да, всъщност това се сетих. Много си мило, благодаря. Сетих се, решах да те помоля в един файл просто да напишеш размерите на трите огледала за Герма, защото искаме да ги направим да светят. Чакай. Това е любимия ми чай, който от години купувам от Ибеко. От асансьора влизаш в етаж. То е едно голямо пространство, има много обаче тераси. Много и хубаво светлина. Отиваме до ретроне Бохо апартамента, който кипи труд и се случват разни неща. И ние там трябва да добавим дизайна на детската стая. Цивчето ще доразгледаме, допланираме и имаме още 2 дни да го направим. Много важно клиентите ни наистина да знаят какво искат. Или когато не са сигурни да кажат, искам това. Важно е, много е важно да се казва какво искам. Доводите са ми такива и такива, не съм сигурен дали съм прав. Но когато ти знаеш какви са изискванията на клиента, когато знаеш какво той би допуснал и какво не би допуснал, аз рискувам, често рискувам и казвам, тук влизам с бутонките, предлагам ви нещо, което въобще не очаквате, да видим как ще реагирате. Някой път работи, друг път не работи. Но имали сме и случаи, даже в момента работим по такъв случай, на абсолютна тъмнина, нямам представа какво иска клиента, а когато той не знае какво иска, за нас е толкова трудно и толкова обезкуражаващо, защото ние сме обречени да сбъркаме няколко пъти, докато разберем. Зеленият асансьор. Отиваме сега в магическия свят някъде. Отиваме в магическия свят Бохо. Това е Бохо апартамент. Така го кръстихме, така си остава. Интересно. Бохо апартамента. Добре. Който има готова баня, готова, почти готова баня, почти готова и се дошли мочките за видим, те реално пералнята и сушилнята да. Ще легнат. Тук малко има 5 см, има колкото за наместване. Ние не се разбрахме последно, говорихме като го направят да видим с шкаф и ще е сквошено. Но... чакай да се запиша. Гледа, тя ти идва да пука пералнята. И ти ето в предната част имаш... А, имаш си доста ли? Имаш си доста. Айде препарат, не имаме нещо. Да, имаш си мисля, че е по-малко, защото го бях премерил. А да не кажа, че може да направим нещо друго вече на това, което не е много ексцентрично. Сложим 2 плота с някакъв въртящ там, ето тако, и да можеш е така да го изтегляш и тук да сгъбш, като обаче ще отуши много. И примерно дори тук може да го направим по-низко да е като, значи, ако направим бюро, шкаф, примерно с чекмеджета и ето като го направим по-низко, пак да имаш качка, но може да седнеш по тази, дори тук да ти е радиатор. И да тук да е като радиатор на решетка, а тук да бъде гардероба и в тази част ще се. И докато да затворим цялото, ми да до края. Видях тя кашона праскови и лавандули. Те е просто явно... А може да това е шарено, те са някакво с язик дефицит. Пълста начин на вечеряхме тук. Светлината трябва да пада на лявата ми блуза.
Оставяме ви тук, дано ви е било интересно, дано ви е било забавно. Коментирайте, споделете какво мислите, какво искате да гледате в канала, харесайте видеото. Ако не сте се абонирали, няма да ви подсещаме, сега е момента, отидете, натиснете копчето subscribe и се абонирайте и камбанката също. И така, за да може да дочакате финала и на този проект, и на другия, и на всички останали. Хайде! Чао!